Здравейте, приятели на YouTube канала. Светът на батката. Ние започваме репортажа от епицентъра на Битака в Търговище. Днеска е петък, страхотно време. Само за пазаруване. И да видим търговци какво ни предлагат. Ето ги страхотните ножови. Каква е цената сега днеска? Кака? Колко? 5 лева ги направи ножовите. Швейцарски нож. Страхотна стомана. Как е днеска? Тръгна ли работа? Как са децата в Германия? Ооо, страхотен златен петел. Колко пари той? 40. Еее, знаеш цените, значи. На хубавите неща. И ти колко е ти детенцата с гадулката? Я да видим отдолу кое има. Има ли нещо? Штемпъл. Добре. Как са твоите там? Прати им поздрави, де. Прати им поздрави. Много поздрави на всички. А така. От БГ. Франция, България, Европа. Германия. За цяла Европа. А така. И хубави неща пак. Пак са ти пратили сток. Пак имаш нови неща. Добре, дай. Сега. Айде да носи всичко да продадеш днеска. Ей, дай всичко, те се казва. Ето е много хубаво за таксиметър жици. Да слагат парите. Ти колко пари? 3 лева. 3 лева. Беше казала 2 лева, ги валях веднага. Ау, излагам от оспата. Давам ти 2 лева веднага. Ето ти 2 лева. Аляо да видиш от парата. Айде, така. Айде, прибрахме монетника. Направи голямо намаление, как да я откажеш? Как да я откажа? Купувам и продължаваме нататък. Приятели. Имам един мой приятел, таксиметър жия. Те много ги търсят тия кутийки. За да могат да връщат. О, страхотен генератор Ренхел. Около 300-400 лева. Ще се продаде, падна шампана. Ще се продаде, значи. Да, аз си купувам редовно тези неща. Те са много хубави, аз си взимах и ето и е много хубаво. Да, бе. Колония. Много е на лимон, мирише с бръснене. Какво е той? Голямото. Колко пели? 7 лева. 6 лева дома. 1 лева. Едната също. Хайде си взема. Как да не вземеш от такъв търговец, като продава ефтило? Сега ще има да се бръсна редовно. Това какво е? Това е също, само че това е голямо, голямо такова. Ето заповядай. Как се казва човека, бе? Това е редовен при нашия Битак. Пусти го човека сега. Айде продължаваме нататък. Айде успех днеска! Ей, хубаво, че има такива хора ефтин, където да продават. Охо, какво си направил ти, бе? Не, не съм. На техника си минал. Я да им хиша. 600 лева. Мале, мале, мале. Оригинал. Как ще го продадеш, не кажеш? Как ще го продадеш? Той е позлатен, бе. Как е, Батбоги? Дай една лапа. Добре. С копата ли пазаруваш днес, кажеш? Не, купих една копа. А, добре, трябва да я напълниш, бе. И ми дали. Айде. И те. Айде, успех днес. Затварен на барабаниста. Бърдова кла. Бърдата че ги обиле бит пазарна, много неща, брати. Монети. Ооо.
чинели, чинели. И тук може да намерите подарък. Ако е предстои някакъв събитие, нещо хубаво. И много инструменти на парксайд. Абсолютно. Нови неща тук. Но трябва да дойдете на битака и да се търсите. Нещо, за което сте тръгнали. Средила, каква цена е? 15. За колчета. Много хубава цена, 15 лева. Дали? Марава. Много аутотехника. Качпара, Билев! Ти пък е тъм го събараш, виж. Осориядам! И аз те си мисля, 5 лева. Те са 15 лева са те. Ето с 15 лева дава. 15 лева са в магазина. Един лев, какво е ти нещо, бе? Той е дърво, той е професионалната с... Който, бе? Точулката. Точулката, викам. Чека, един лев, да, тръгнал с един лев. Ама, ептен иска да се бори. Нещо средно да беше казал, 4 лева, ти да да му отсъпиш. И тъй... Много грубо намаление искат. Ай, яки колония, колко пари са? Чий миш плод? Професионална работа? Да. Колко пари е комплекта? Хлядалео. С миш плода. Браво. Откъде е стокът? Откъде е стокът? Стоката в Германия. Германия. Прясна. Свети, свети цокът. Айде. Керамика. Я да видим тази керамика. Ой, то страхотен сервиз, бе. Комплекта всичко 50 лева. Онова другото... Бернал. А другото? 25 лева. Шамберг. А чашките? По 3 лева, 2 лева. 1 лев. 1 лев чашки. Да. Има 1, има и 3, има и 2. То с хубаво се взема. Тие двете по 5 са. Има по 2 лева. По 1 лева. И по 1 лева. Я да видим, що е тази. Тие са по 5. Ооо. Рисувано. 1982 година ти. Енгланд. А те с чаша за английска чиния. Те са по 3. По 3 лева. Страшна чаша. Грозова. Страхотни чаши, да. Дай 40 за комплекта, да ти го дам на първо. Чакай, да огледаме всичко. А ти с чаша за кафе на каква цена си? Една чашка. Е, зависи. Е, ти по 20 ще ти дам. Хубава цена е. Много добра цена. Ти по едно лепче и ти Ефтино. Имаме и музикални инструменти пак.
Обувки, петля, петля. Къде е техниката, бе? Какво направите днеска? Техника, днеска сме на дрехи. На дрехи ли сме? Да. Захладня времето, викаш, да разтикаш балтоните малко. Да, да. Ти пълто колко пари сега? 10 лева. Ето, 10 лева, гледайте, страхотно. Той се обажда, да се ми мога да... Добре. Да мога да мога да... Мале, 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 колко пари ти? Това е 5 лева. Аз ще цел гадец. Ще чакам на това, не ми е спешно. 500 брой. Много добра цена. А как е това? Това са? Всичко по левче тук. О, страхотна лодка за Ханка. Колко пари? 250. Ама се оплакват нещо, няма ги шараници. Магазина. Те са частни, охранени, тлъсти. Мале, още ли кремо имаш, бе? Имаме. Браво на тебе. Сапоните ли те питах, която съм аз? 1,50. 1,50. Добре. О, кутията се е продал. Коя кутия? Една шарена хубава имаш. Червената? Не, да, вземаха. Браво. Още миналата седмица. Хайде, успех днеска. Тръгна ли работа или не е още? Тръгне. Страхотно време. Слънцето малко се поскри. Ой, бижутерия, къде да е коста тук? Той наклацана. Валя, валя, да. Земи е такова. Ключа държа точно. Целият кашон на колко бъдаш? Целият кашон. 200 лева. А. Хори. Е, тама полевче. Аз да се мъча да ги продавам. 200-300 броя. Добре. А, колета. Здрасти! Много стока, замая ми се главата вече от стока. По-куци от Германия! Ще пращаш ли поздрави на Германия? Много поздрави на Германия! Айде, поздрави на Германия! Да пращаш стока, ние ще продавам! А, така. Пълнете бусовете да са избити! А, така! Не сме изкарали за кебапчета, гладни сме! Дете, бе, как не изкараш? При толкова стока. Тук не мога хляб. Тук България е гладна. Да пращат немците стоки, крадени стоки да пращат. Абе. Ту не го гледа, ту не се продава, бате. Немците изфрълят, изфрълят немците. Ага ги делим, тук е само хубавата. Я да видим хубавата стока. Ето към матарки на тук, ето вчера ходих, брах едни гъби в полето. Полето не да ядеш ми? Беднина, ама уж пестици, нали, не. Те са... Ядох вече аз. Да се тръгиш. Да, нищо ме няма. Те са
бели такива, това не е пичулка. Сърнила е. Бяла сърнила, ама много има, ти казвам. Има малко, е пръскано някъде. Ма няма, той сега се торане. Излязо, не е пръскано още. Ама че то е то е пръскано, когато... Да, няма, то стои в почвата. И аз ги уж изкисвам във вода малко. Както краставици, масли, плодове, как се изкисват. Тя е твърда гъба, не поема тя вода. Знаеш, сърнилата не поема вода, не е като манатарка. Тя и свежата манатарка не поема. И тъй, тъй че напълна един кашон. Да видим, баба беше страх. О, ватники, здрасти. Как си? Да видя кой има. Под Баячево, под Баячево. Всичко добро, Сержо. Добре. Пуснал съм едно клипче аз. Ще видим, бак ще отида, тоя път ще набира повече. Пробай ги вече. И тъй. Пускаме, ще пращаш ли поздрави на германците? Да. Айди пращай на колегите. А така, повече шпермините да обикалят. Питец, викат крайна настолка. Хох, немци се хвърлят всичко, ти казвам. Хората глеждат работа по куците. Да, ани, при нас така стара къща, всичко трябва да имаш. Кот да бутнеш, отверка, болчи, трябва да го имаш. А хората като му трябва, отива на практика и си купува. Да. Баухаус отива и си купува болчи, което му трябва. И тъй. Я да видим тук тъй. О, заключване за ти. Тук цял тъй от Амстердам. О, амам. Да. Амстер, холандска. Колета кара е там, бе. Де там хубава е колета. Те ли? Ааа. Какви цени са? Ето ги холандските колета. Колко? 50, 60, 100 лева? Те ли върят? Да, зависи от колелото. Най-скъпото кое? 100 лева. А, е, това е приказка. Да. Значи ефтини са колета. Да. Но аз... Да, такива е търговци, обичам, които са дошли да продават, виж, ние се лигаят тук. Защото някои държат цени, държи ги 3-4 пазара и после вижда, че не върви и чак тогава го намаляваш. А така, трябва да се правят стъпки. Тук е битак, не е магазин. Айде успех всичко да продадете. Чао! Стоки има от всяки страни, Холандия, Белгия, Германия. Няма батерия, бате. Тази тук специално е от Гърция. Много играчици. Да погледнем и върнат стоки от Амазон. Често нови неща. Печка за прозорци. Зимата е много хубаво нещо. Бързо размразява. 5 лева, 10 лева.
Айде, зимата идва. Елхит, елхит. Елхитички дела. Колко пари елхата? Елхата за тебе е една шапка. А, добре бе, имаш емаз. Имам елхи. Бягай от това. Бягам. Шапка. Готов си, без пари за тебе. Най-добрият търговец тук. Оле, кисля тия гуми, бе. Какво направихте, бе? Кисля с гуми тук, мале. Кажи, какви са цените на гумите тия? Дай да ти лева, май. Чакай да ме. Алло. Нека ни е приятел, тук се разкарал, добре си дошъл. Кажи големите гуми, когато са наса? Големите гуми са на 25 000. Как? Едната гума? Не бе, четирте. Четирте комплект 25. Ама за 20 можеш да го дам. За какъв трактор сте? Те са за... Как бяха те, ба? Забравих сега малко да е. Големите, най-големите. И поне знаеш ли цолажа колко е? Не ги знам нищо, аз и тъй ги взимах от Германия. Ама, къде те търсят за тези гуми? Те носят търсят. За тези гуми ще ги търтя до Баячево да дадат. Добре, Баячево, кога да търсят? Ще търсиш Охо. Охо, търсете за гумите. Като кажеш Охо, то няма проблеми. Те е много здрави, виждам, аз страшен графер. Ама може да направим едно стъпка, ако който ще ги купи. Който, аз само звучавам да знаят къде те намеря. И да чима да ги разнасяш. 2000 лелата. Който искат за 2000 лева ги давам. Добре бе. От Джон Дир са. От Джон Дир... 300. Не му разбирам, който гледа, те знаят там. Добре. Мале, което е антика, бе? Ти нещо много старо, бе. Интересно е. Столева. Столева. Върти го мишка са лапиличко. Да, той е от някакъв стол, сигурно. Да, той ще е стол, бе. Да. Ами, мерси много. Няма нищо. Шапка трябва да я подариш. Готов си, ще ти я подаря, няма бро. Ау, мале! Какво е ти колело трябва да ми подариш ти? Ще ти го подаря центъра да го мале, какво е ти? Где го изкара ти? Колко пари ти колело? 400 франка. Страхотно. Страхотно. Страхотно колелото. И така, приятели. Ох, изморих се на този бутак. И не мога да не ви покажа най-яката скара тук. При бат Светлю зареждаме кифтенца, кебабченца. Как е бат Светлю? Не знам, ми кръсна, ама боли 3 дена. Угладнях аз, угладнях и идвам сега да ям кебабче. И да. И тъй. Мале, какво опашка, кога ще стави? Хубаво, добре. И тъй, приятели. Това беше от битака в Търговище. Благодаря, че бяхте с канала Съдът на батката. Не забравяйте да подпомогнете, ако ви харесало видеото, с един палец нагоре. И така, до нови срещи. Ще се видим отново в канала Съдът на батката.